14 септември 2014 година. По алеите на парка в Шабла тече река от гости, туристи, танцори, певци. Всички са тук заради плодовете, зеленчуците, рибните деликатеси, хлебните изделия и добруджанските ястия, представени от самите производители, жителите на общината. На 14 септември 2014 за втори път бе проведен празникът на плодородието, една щастливо реализирана идея на община Шабла. Новият празник на ранната морска есен е на път да стане любима традиция за региона и за неговите все по-многобройни посетители. Второто издание на панаира продължи успешните инициативи на рождението му през 2013. Разви ги в още по-пищен, по-вкусен, по-весел и по-многолюден празник. В обновяваща се Шабла той събра земеделски производители, рибари, пчелари, хотелиери, ресторантьори, сдружения, неправителствени организации, училища, детски градини, майстори на кулинарията и виното. Всички те включиха в благотворителна надпревара резултатите от своя труд, от уникалните си умения. Общинското народно читалище Зора 1894 година се зае с цялостната организация на форума. И този път телевизионната кулинарна звезда Ути Бъчваров застана начело на жури с тежката задача да открои най-добрите изложени блюда. Плодородните поля на община Шабла са богати и на история. Нещо повече, районът е отбелязан на картата на световно значимите археологически обекти. В тази земя е оставил следи най-ранният уседнал човешки живот в Европа и на Балканите. Археологическите разкопки дадоха данни за най-старата история. Двете праисторически селища, разкрити при Шабла през 1974 година, са разположени върху две естествени, ниски възвишения между южния ръкав на Шабленското езеро и Шабленската Тузла. От запазения костен и керамичен материал е извлечена следната информация. Първобитните хора познавали металите, или по-точно медта и златото. Те водели отседнал начин на живот, строели жилища, гранчарското производство било добре развито. Първобитната идолна пластика достига своя разцвет. Човекът направил важни открития в стопанския си бит, които довели и до промени в духовния му живот. Поддържали са оживени икономически, търговски и културни връзки, както с племената, живеещи на юг по брега на Черно море, носители на културата Варна от етапа Караново 3 и 4, така и жителите от Северна Добруджа, носители на културните Хаманджия и Сава. В резултат е възникнала една смесена култура със свой специфичен облик. Праисторическите хора, населявали тези селища, са се занимавали с земеделие, скотовъдство, риболов и лов. Често са консумирали птици. Умеели са да плетат рогозки от камъш и следователно са познавали и текачеството. И двете шабленски селища са съществували от края на неолита и на средния енеолит, т.е. края на 6-то и началото на 5-то хилядолетие преди новата ера. Още от незапомнени времена тук се отглеждат зърнени храни, като пшеница, царевица, ечемик, просо,
жито, да се прави булгура от него, най-хубавия булгура да ядене. А после вече, може би, са почнали да отглеждат най-различни зеленчуци. Аз съм преселник от Румъния, от Тузла. Нашите са имали така доста земя, тримата братя. Аз запомних обработката на земята и особено жетвата с машини, имаше пръскачки, които фъргаха ръкой и после имаше хора, които връзваха снопи. Имаше и машини вързачки. И се обработващите са конска тяга, волои. Аз, например, съм водил волоите, оряхме и конети 49-50 година. Аз водя напред, баща ми или брат ми големия, орем, като и сееха. Нямаше комбайни тогава. Трактори, много рядко имаше трактори. Тук в Шабла имало 2-3 трактора само. И всичко беше на ръка се работи, с добитък. После минава диканата и конете вървят ту наляво, ту надясно, там обръщат ги и после се обира едрата слама, хвърля се, после се събира по-ситната и после зърното извяват се на специални, там имаше ини като сета големи, тъй метър и половина там ги изсяваха. И тъй беше труден живота, не беше много лек живота. Ами на времето царевицата, нали, се правеше от нея, мамалига го казваме ние, качамак. Беше по-вкусен от сегашния, защото тогава не се използваха химикали, не се използваха торища, не се пръскаше. Всичко беше естествено от природата. Също тогава нямаше болести, зато и не се и пръскало. Сега вече пръскат. И колко да е, химията си казва думата. Тук в Шабла се правеше олио. Бай Димитър Марков имаха маслобойна и там правеха олиото. Имаше преса, ръчна преса всичко, нали? И изваждаха пити към 30 сантима широки, 3-4 пръста дебели. Като е стиснат на пресата, олиото излиза и той отиваше, кьоспето му наричаха, отиваше за фураж на животните там. И тогава олиото не се рефинираше с сода, калци, фосфор и така нататък. И зато и през лятото нашите майки съм запомнил, в едни човени 40-50 кг го загряваха на ново. Да няма нали, белтъка ферментира най-много. И така го запазваха за по-дълго време, за цяла година. Тук зеленчука, доколкото знам, от незапомнени времена е имало. Домати, пипер, там и другите. Тук от Добруджа се отглежда. Предимно шабленския пипер е най-хубавият пипер по пазарите. Дори много такива хора, които нямат пипер шабленски, ма пишеха едно време на щанда си шабленски пипер. Той личи шабленския, той някъде го докарал от някъде. Тук растеше най-хубаво. Може би морето тук помага много. Шабла, покрай морето предимно са най-хубавите зеленчуци. Най-хубавите тук растат. Аз той съм запомнял. И картофите бяха, имаше едно време картофи сеяха роза. Като се готви отре в тавата едно време, нали, майките ни, картофа се пръска, като стане тъй по-насухо. Но ориентиран народа към зеленчукопроизводството и водяха хората с каруци по селата, натварял каруцата 500-1000 кг и водил от село на село и продава с паланцата пипера. Тъй беше. Петър Чичустяните имаха по 60 декара тук в България. И също така има градинари там, по 10-12 човека, там си има къщи, колиба, но той не беше колиба, къща с легла, там готвачи си има всеки.
и там си готвя, защото те балканджии бяха от Балкана 6-7 човека, там са ранея. Всички там си печаха хляба, той запомнях още преди 50-та година. На времето се правише трошия и сега я нарича мамената трошия, тази мешаната трошия. Имаше сладки ябълки, имаше и киселки ябълки. Правеха ошави нашите майки за зимата, което повече количество остане, правеха се за ракии. Тогава нямаше буркани, прави се там материала и след това се вари ракията от тях. Плодова ракия. Въобще много се гледаха тук. Тук, доколкото знам, хиляди вте е имало. Например, моето семейство, баща ми имаше 150 вте. Само моя баща. Има ми си един чобанен, да кажем, те се сменяха с годините. И млякото има и мандра в шабла, много хубава. Млякото, колкото се издуеше, отиваше на мандрата, там правяха едно прекрасно сирене, прекрасен кашкавал, мазен. Нека сега вземеш кашкавала, той няма масло у него. Няма. И имаше към 2000 крави се отглежда. И на Тодоров ден всеки изкарваше най-хубавия си кон, оседлан, едно младо момче, отиваха на север, там имаше един широк път към 15-20 метра, там правяха кушии. Пущата, кой кон ще вземе първо място, който вземе първо място го награждаваха, там агни ли ще му дадат, пари ли ще му дадат. Беше интересно. Там сбор ставаше горе, аз съм одел като дете. С рибарството имаше няколко човека, които занимават с рибарство. Предимно на блатото ловяха риба. Блато, шарани, щуки. А на морето имаше пак тъй няколко човека, имаха се къщички там и тогава имаше риба. Имаше сафрит, имаше скумбрия, наша скумбрия, сега няма нито една. Имаше калкан, имаше много калкан. Сега няма и калкан. И стои се занимаваха. Имаше някой пък само стои се занимаваха с рибърлък. Аз знам, отиваме с баща ми на морето и си купуваме оттам риба, прясна риба. Мърда рибата, изкара човека от морето. Идеална риба беше. Много младежи сега, просто от любопитство, така, хоби. Се наземаха лодки, ходят в морето, ловят риба, но тя и рибата изчезна вече. По-малко риба имаме. И просто да се разкарат някой си. Отива да се разкара в морето, кога фане риба, кога не фане, и там се събират по празниците на Николоден. Знаете, дена на рибарите, правят хубави маси, да са живи и здрави всички рибари. И ние идем прясна риба от време на време. Отиваме си купуваме. Чували са някои хора от Стара България, че е нямало лозя. Аз съм запомнял от 60-70 години, че винаги има лозя, само че бяха директни лозя, наречени диви лозя. От дивите лозя, да казваме, е най-хубавото за сега черния нохан. Той е най-ароматното грозди. Нохана като здрей, мирище е махлата, значи, толкова. И зато и може би са ги изсеяли хората. Мисля, че за траките са пиели нохана, от него са правили от самото грозде виното и от него са пиели хората, защото той е най-издържливото лозе, най-издържа на всичко. И сега още издържа на болести. После тираза, зайбер, бял зайбер, за бяло вино, нали, говорим за дивите. И омия уното румънското, като се комбинират тези 3-4 вида грозди, става едно много хубаво вино. На времето, дядо и баща ми преди 100 години нагоре, не са пущали много на грозди, да може да оздрее. А като е по-малко гроздото, оздрява по-хубаво, по-голяма захарност. Едно грозди трябва да има 22% захарност и тогава прави 12,5 градуса, дори и 13 алкохол. И то е здраво вино.
От 45 години правя пюлин от привряло вино, да приври. Слагам вътре грозди, ябълки, дюли, билки 7-8 вида, като коляндър слагам, равнец слагам, бъз, липов цвят, липа, там много такива работи. Лайка и ние слагам и после го заливам това нещо с вряло вино и чакам 30-40 дена да може да в таса да се поеме виното, билките, там соковете от гроздито, от всичко, което има. И тогава почваме да го пием, предимно с по-дебели мезета. Празника на плодородието беше организиран от съвета. Много хора и от селата, и от Шабла, баби, булки, направяха много хубави маси, хубави ястия, зеленчука производството представяха. Аз се представях с виното там, нали? И всички стари традиции, които са били на времето, сега се създават наново. И не само този празник. И Трифонов ден празнуваме, стана 7-8 години. Никол ден празнуваме. Георгиев ден се събираме, празнуваме Деня на армията. Много празници, които бяха малко позабравени доста години, сега ги празнуваме. И това е най-хубавото, което е. И най-важното е, че младите хора се включват в това нещо. Младежите. И то ти става приятно да гледаш. Играят, пеят, народна носия носят. Всичко става старото, както е било. Вие доставяте балсам за душите ни. Така професор Райна Бърдарева, кмет на община Шабла, благодари на всички осъществили подготовката, организацията и реализацията на празника. Според обещанието си, с помощта на своите асистенти, на новите си полски приятели и ентусиасти от Шабла, Ути Бъчваров забърка миш-маш за цял град. С огромни бъркалки, с места за къкри в чугунен тиган, приспособен за такъв от някогашна предна част на локомотив. За втора поредна година празникът на плодородието, организиран от община Шабла, навръх Кръстов ден, даде най-доброто доказателство за това колко необозрима, урожайна и богата е златна Добруджа. Показа уменията на местните селски стопани и на находчивите домакини. Даде сцена на танци, песни и носии, събрали цялото многозвучие и многоцветие на многовековната ни земя. С провеждането на това мероприятие, община Шабла оказа подкрепа за популяризиране на региона като привлекателно място за инвестиции в сектора, опазване на историческото наследство и традиции на местната рибарска общност, както и обогатяването на културния живот с дейности, свързани с рибарството за създаване на стабилна основа за устойчиво развитие и подобряване на качеството на живот в рибарската област. Ето как Шабла направи втората си крачка по пътя към създаването на една традиция – празник, посветен на даровете на природата и добрата грижа на стопаните – Кръстов ден, който народните поверия свързват с започването на есенния сезон, сеитбата и гроздобера, сложи запомнящ се край на лятото и отключи вратичката към всичко ново и красиво,
както се полага на всяко следващо начало в кръговрата на живота. Проект естетизация, благоустрояване и социализация на терен. Рибарско селище Кария, община Шабла. Проектът се финансира по договор номер 265 от 18.11.2013 година по мярка 2.2 защита на околната среда и рибарските области с цел запазване на тяхната привлекателност, обновяване и развитие на крайбрежните рибарски селища и съхраняване и развитие на природното и архитектурно наследство от местна стратегия на развитие и МИРГ Шабла, Каварна, Балчик. По отношение на избора на мястото, аз не мога да кажа, че аз съм избрал място, по-скоро то ме избра мене. Избора на място е комплекс от действия, не е едноличен избор. Това място беше в непосредствена близост до Фара, на най-източната точка на България, там където слънцето изгрява за първи път в деня. И от тази гледна точка това място е важно за всички, не само за Шабла. Това е изтока на България. Този фар, този парк, както и архитектурата по принцип, е вид сценография, драматургия и режисура. Сърцето на проекта е пирамидата с сферата, така наречената пирамида с сферата. Всички части на проекта са важни, затова няма две мнения по въпроса, но наистина там е концентриран фокуса на проекта. Защо е концентриран? Първо, нейната ориентация. Тя е насочена към изток, образува с пътеката, която е направена с стари дъски от лодки, образува оста, която сочи изток. Не географския изток, а това е точката, в която изгрява слънцето на деня на Свети Йоан, на лятното слънцестояние. Човек тръгва по пътеката с старите дъски от лодки. Върви по тленното, върви по миналото си. И стига до центъра на пирамидата. Там, където стъпва на пиедестала. Над него се намира стъклената сфера, която събира слънчевите лъчи и ги концентрира. Тя е символа на универсалния Бог. Той винаги е бил символизиран с слънцето. Човека седи в средата на едно правилно геометрично пространство, квадрата. От североизток се намира Луната. Тя командва нощта. От северозапад се намира Слънцето. То командва деня. Пред него е осмицата, която е символ на безкрайността. И в средата седи човека, който е венеца на това, което се е случило на Земята. Проектът беше възложен и изработен през януари-февруари 2013 година. През 2014 година лятото беше реализиран като строителство и за празника на Шабла, по случай 45 години от обявяването и за град, беше официалното откриване. Реалното освещаване на парка ще бъде на 24 юни до година, когато за първи път ще го огрее слънцето на Свети Йоан. Проект благоустрояване и подобряване на инфраструктурата на терен в полза на малка рибарска общност и развитието на туризма в село Тюленово, община Шабла. Предмет на настоящия проект бе благоустрояване на терени на територията на село Тюленово. Част от УПИ-В в квадрат 20 по плана на село Тюленово се оформи като зона за рекреация и наблюдение на морето и скалните образования с малък амфитеатър
и се изпълни стълбище за пешеходната му връзка с нея. А в скалите около тях се монтира декоративно осветление. Стойността на безвъзмездната финансова помощ по проекта е в размер на 263 387,67 лева без ДДС, представляващи 100% от одобрените и реално извършени разходи. Проект създаване на екологично и културно-туристически продукт. Селищна могила на Големия остров. Село Дуранкулак, община Шабла. Общата цел на настоящия проект бе да се създадат условия за увеличаване притока на туристи в община Шабла, чрез създаване и популяризиране на туристически продукт за културно-исторически и екологичен туризъм. Селищна могила на Големия остров в района Дуранкулашко езеро, тъй като общината разполага с уникални по рода си природни ресурси и богато културно-историческо наследство. Защитена местност Дуранкулашко езеро, миграционен път Вия Понтика, археологически находки, доказващи, че животът на това място започва през 6000 години преди Христа и бележи началната фаза на неолитната култура Хаманджия, известна като фаза Блатница. По-старото име на днешното село Дуранкулак. Нейните носители са най-древното уседнало земеделско-скотовъдно население в региона. То създава първата протоцивилизация в човешката история и ни оставя най-старата каменна архитектура в континентална Европа, първите златни накити от каменно-медната епоха и най-големия в света праисторически некропол от 4-5 хиляди години преди Христа.